Здравейте, здравейте отново на приятелите на канала Емил Христов в YouTube. Ето тук един мой приятел, сега той ми е малко и сценарист, нали? Той ми пише сценариите, така че няма да се сърдите, ако нещо... На него ще се сърдите по-точно, ако нещо има нещо неточно казано и така нататък. Ами така, той какво иска да коментира някои неща тук, които се случват в парламента, ами парламента се случват едни неща, които не са много лицеприятни. Един каза, ще се влича гол, друг там им вика мръщаци, трети вика, че в дървено пардесю щел да ги сложи и така нататък. Не са много приятни тези неща, защото това все пак е парламент и трябва да има някаква мярка на говорене и така нататък. И да си вършат работата, за която взимат по 15 000 евро заплата. Така, другото нещо, нещо тук чувам изменения там, скелети, ама не скелети, бе, човек, бе, скенери, бе. Обърка се малко, нищо. Няма както и да е. Там скенери, машини, бюлетини и така нататък. Ама това е всичко много пари. Това е всичко много пари от неговия джоб тук, като го гледате. И той влиза в коалицията на плащащите. Така че изливат се едни огромни турби с пари за такива неща, а пък ето вижте по YouTube, аз какво? Всяко едно гледане веднага моментално се отчита, 50 000 гледане, например, имам сега и така. Нещата са много по-простени от тези технологии. Така че се чуда за какво са тези огромни пари за отчитане на изборите, като има много по-прости начини. Ами това и той се задава този въпрос. Така че благодаря ви за вниманието и все пак и той пак пожелава на господин президента успешно представяне в парламента, защото там няма да му е много лесно. Там ще има голяма веселба. Благодаря за вниманието и до нови срещи.